Пътувахме с автобус, после с самолет и накрая с метро, за да си купим камион. Много як, а километражът стига до 180. За него отидохме чак до Щутгарт. Там имат и поршета. Това съм го карал като малък. Ама Порше, те пък нямали камиони. Затова взехме Пиаджио. Порше, Пиаджио, все тая да ви кажа. Само че имахме проблем. Днес в Германия е празник. Затова града е така оживен. И защото е празник, германският КАТ не работи. За разлика от Пикман във Варна, България. Така, от транспортьори станахме туристи. Наехме хотелска стая. Голяма, почти колкото товарното на новия камион. Разгледахме мола, същия като нашите, само дето всички говорят на немски. Видяхме и музея на Мерцедес. Много хубав. Само един камион поне да бяха изложили. При първа възможност яхнахме нашия и обратно към България.